С действията си той е станал причина да бъдат, както казах, да бъде нарушен политическия неутралитет, като с това си е накърнил интересите на Министерството на вътрешните работи и на обществото, с което е уронил престижа на Министерството на вътрешните работи. Искам също да ви уведомя, че до избирането, до номинирането на главен секретар и до назначаването му, неговата длъжност ще се изпълнява от заместник главния секретар на МВР. Смятам, че е политически коректно, като служебен министър, аз да не предлагам и да не номинирам служител, а това да направи редовно избран кабинет от Народното събрание. В 2016 година са събрани достатъчно данни, че е упражнил натиск върху бивши и настоящи служители на МВР, с което те са били отстранявани от работа, не по установения ред, а са така наречено доброволно са напускали или са били премествани на по-ниски длъжности, конкретно за 5 служители.